Добро утро! Вие сте с Healthy Morning. Посрещам ви в студиото на единствената здравна телевизия в български ефир Code Health. За какво ще говорим днес? Преди век, век и половина преобладаващи са били инфекциозните заболявания, днес обаче стресът е в основата на повечето, на много болести. В последните години сериозно внимание се обръща на ендокринологията, заболяванията на щитовидната жлеза, диабета, както и други. Ще говорим за това в тази част, как COVID-19 повлия и на тези заболявания. Разговор предстои с доктор Румен Милушов. Здравейте! Здравейте! Лекар с над 30 години опит, включително и в България и в чужбина. България. Вътрешни болести, също така и областта на хомеопатията, освен да. Ендокринологията. Има ли регистър у нас за хората с ендокринни проблеми? Има ли ясна статистика за това? Регистър би следвало да има, доколко е официален и доколко се поддържа статистика направи. Професор Анна Мария Борисова се опита да направи регистър на хората с ендокринни заболявания в България преди време. Най-вероятно се поддържа. Беше на Българското дружество по ендокринология, но поне от една година покри тези обстановки. Със сигурност е много по-трудно. Да, защото и доста хора спряха да ходят на профилактични прегледи в един период от време. Само. Освен това, аз съм чела за щитовидната жлеза, че много голяма част, предимно от дамите, които имат такъв проблем, изобщо не са диагностицирани с това нещо. По-скоро не знаят. Да. И се предава от ухо на ухо и по медиите. Че нарастват, и то действително много нарастват такива случаи, да. Така е. Да не забравяме и нещо така много важно. Проблемите на щитовидната жлеза поради наличната техника в България доста лесно могат да бъдат заподозрени. И съответно след други изследвания и доказани, и това има много голямо значение. Какво имате предвид? Най-вече ехографите. Ехографите, и то с цветно изображение и проследяване на кръвотока на даден орган, или се казва ехограф с Доплера в последните години, и измерване или на плътността на даден орган, казва се еластография. Това е най-висок клас. Има ги, достъпни са вече, за радост, не само в големите болници. Заговорихме за щитовидната жлеза, имам още много въпроси, свързани с ендокринната система, но това ли е най-често разпространеното заболяване във вашата специалност? Аз четох статистика, вие ще ме поправите, всъщност не знам дали е точно, но 2018 година всяка пета жена у нас има Хашимото, или поне толкова са диагностицирани. Айде да ги кажем, може би толкова са диагностицирани, но дали са толкова. Факт е, че нарастват. И то прогресивно нарастват тези състояния, които не са приятни в интерес на истината, и водят до една неспособност или намалена работоспособност. Много често са съчетани с пристъпи на паника, да ги наречем. Много често. И просто жените се чувстват и са така неработоспособни. Опитват се да преодолеят с упорство тези състояния, но не се получава. Така е. Как се провежда прегледът за щитовидната жлеза? Не трябва да се провери само, може би, на ехограф. Трябва и хормоналните стойности да бъдат изчислени. Не само. Прегледът е класическия, с опипване. Много прост метод. Но и се проверява и сърдечна дейност, и пулс, и кръвно налягане, и съответно и други параметри, защото ние, човешкият организъм, не е всеки орган сам за себе си. Ние сме една сложна система, един сложен комплекс, който работи в невероятен синхрон. Освен Хашимото, има и едно друго състояние на щитовидната жлеза – базедова болест. Каква е разликата между двете? На практика, с думите базедова болест, в част на фон Базедов, се означава
възпалителен процес на щитовидната жлеза, който води до свръхпродукция на хормоните на щитовидната жлеза, още известни като много популярни, като FT3, FT4. Докато TSH или TSH е мозъчен хормон, това да не се бърка, и са в обратни съотношения, поради отрицателна обратна връзка. Тоест, когато TSH или TSH падне надолу, най-често в лабораториите с стрелка го означават, това значи, че периферните или хормоните FT3, FT4 на щитовидната жлеза са високо. И обратното, когато TSH е повишено, хормоните FT3, FT4 са ниски. При възпаление тип Хашимото, то протича в три варианта, така най-популярни. Тогава имаме три или четири състояния. Първо, хормоналната функция не е нарушена, или казано по друг начин, имаме еутироидно състояние. Втория случай най-честия. Най-честия, когато хормоналната функция е нарушена по тип спад на хормоните на щитовидната жлеза на FT3, FT4, тогава TSH се покачва нагоре в лабораторията и образно казано организма на човек, а и мозъчно мисленето му се забавят. И това предизвиква доста вълнения сред жените. Естествено, жените са по-себесъхранителни и много по-често ходят на лекар. То затова е една от причините повече да при жените да се открива. А иначе си имат тези проблеми и при мъжете. Сигурност не е живото застрашаващо състояние, но влошава качеството. О, качеството се влошава. И третия вид при тироидита на Хашимото, там също може да имаме свръхпродукция. Свръхпродукция на хормони. По-рядка е, малко е по-рядка. Но е налична. Налична и при мъжете. И последното, за което води жените в доста ги тревожи, преминава от едно състояние в друго. Това често се наблюдава. От една крайност до друга крайност. Да, от, да кажем, свръхфункция, сравнително под при медикаментозно, най-често медикаментозно лечението, бързо се повлиява тази свръхфункция и много често, да не кажа почти правило, се отива в недостатъчна или хипофункция. Единствено медикаментозно ли се решават тези проблеми? Ами най-добре е така. Отдавна и по правило е медикаментозно. По правило. Зависи от в какво състояние. Ако не се лекува, може ли да се стигне до по-сериозни осложнения? По-сериозни на времето, до 20-те години на 20-ти век, базедовата болест, т.е. свръхпродукцията на хормоните, е водила до смърт. Водила е. Докато не се внедрява едно лечение по плумер, за да може да се спре щитовидната жлеза. Няма да го кажа, защото е опасно в ръцете на хора, които не са, подчертавам, не само лекари, не са ендокринолози. И един финален въпрос относно здравето на щитовидната жлеза. Много често свръх произвеждането или недостатъчното произвеждане на хормоните, за които говорите, се свързва и с проблеми при бременността. Забременяването на жената или протичането на тази бременност. Категорично. Голям проблем е. Търси се, но недостатъчно. От гледище на ендокринолозите. Особено в репродуктивните клиники, вече навлизаме и в една зона на регулации по клинични пътеки и така нататък, се вменява, търсете TSH, TSH, без да се дират нито антитела,
които на практика дефинитивно решават въпроса за активност на процеса, нито периферните, т.е. FT3, FT4 хормоните. ТСХ, верно е, той е контролен мозъчен хормон, но това категорично не е достатъчно. И естествено колегите от репродуктивна медицина, гинеколозите, ТСХ отива в референтна граница. Но антителата са високо. И още нещо, което е много важно относно тълкуването на, изследванията. Границите са референтни или препоръчителни, но персонална е измерената стойност на даден, да кажем, на хормон, на даден показател. И това не значи, че те са нормални, както много често се смята. Не, те трябва да се персонализират. Измерените стойности трябва да се съотнесат към конкретния човек. Това е персонализацията. И затова уважаващите, ако забелязваш не да, себе си лаборатории, най-отдолу, за съжаление, вместо най-отгоре, пишат, абе, лабораторните резултати не са диагноза. Да. Моля да се тълкуват от лекар. Затова аз би ги написал да на... Защото едни и същи стойности, но не е отбелязано нито пол, нито възраст или възрастов период. Много са малко тези изследвания, където дават за мъже, за жени, за жените от менструалния цикъл, фоликулинова, лутеинова фаза. Скъпо струват и затова не се правят. Доктор Милошов, да? И във връзка с щитовидната жлеза и по принцип, кои са първите симптоми на хормонален дисбаланс? Зависи кои хормони са небалансирани. За щитовидната жлеза зависи в какво е. Ако те са имаме свръхпродукция на хормоните на щитовидната жлеза, тогава най-често се наблюдава ослабване, сърцебиене и то постоянно. Един по-особен блясък в очите. По правило нервност, бесън и редукция на тегло, т.е. намаляване на тегло. Изпотявания, профузни изпотявания, нали, те са най-честите. Естествено, тук поради засилената обмяна, това е свръхпродукцията, засилената обмяна на веществата в организма. Вече има и косопат и така нататък, ногтите имат проблеми. Нервността води и до ексцесивни даже състояния в най-тежките случаи. Такива жени, пък и мъже, отиват в психиатрията. Тези са екзотика, но са налични. И като в смисъл в изострени тревожни състояния до маниини, бъркат се. И обратното, когато имаме ниски стойности или хипофункция на жлезата, тогава се забавят, стават движенията бавни, оттоци има, оттичания на меките тъкани, по лицето, по пръстите на ръцете. Много често казвам на моите пациентки, абе сложи едно пръстенче, просто за маркер на ръката. Подпухнеш ли, не можеш ли да го извадиш, обади ми се. Менструални проблеми също и при едното и другото. Винаги има някаква промяна в менструацията и жените си... Това може да бъде критерий. Едно от комплекса. Та в психиката, забави се темпа на речта, на самия човек се струва, че е глупав, а то не е, или казва, бе, загубил съм паметта ми, изневерява, не, то е просто скоростта му е по-бавна и тук се стига до психиатрични състояния, често влизат като депресия, като изострена депресия. Много е, имал много е двата... обширен въпрос, ами да, иска да минем през няколко теми. И двата случая са били свидетел. Да, разбира се. Има ли начин за профилактика? Например, да пием нещо, някакви хранителни добавки, нещо, с което бихме могли да се предпазим преди зачестяването на тези симптоми. О, Боже мой, най-добрата профилактика е, оставете медиите, защото там е фейк нюс на повдигнат на степ.
степен. По-добре попитайте ендокринолог. Добре, питаме. Разговаряйте. Като цяло за хормоналния баланс, какво можем да направим? Обичайното, когато разкажете проблемите на ендокринолог, той ще ви засече, да кажем, при също много чести и съчетаващи се с проблемите на щитовидната жлеза от типа на метаболитния синдром. Тези хора, които са дебели, с кореми, не само едри, не едри кокали, но с кореми. Там също са доста свързани нещата с щитовидната жлеза и не само с нея, естествено. Какво да се прави? Да се приемат някакви пробиотици? От известно време, може би от 3-4 години, забелязвам и не само аз, ексцесивно нарастване или обратното, много по-често спадане на един от основните микроелементи, с който работи щитовидната жлеза, това е йодът. На практика и когато има проблеми с най-честата форма на възпаление или тиреоидит тип Хашимото, много често първата ми работа е да назнача изследване на йод в първа сутрешна урина. И след това се замества. Много често той е по-нисък, отколкото е необходимо, а жлезата работи с този йод. И може би на времето имаше профилактика с един много стар препарат калиафиодит или антиструмин. Възрастните си го спомнят. Но спря се тази профилактика. В училищата се даваше антиструмин. А сега го няма. Е много ефтин. Аз казвам на моите пациенти от Германия, трябва да го внасям за 5 евро. Нямаме много време да говорим за диабета. И там колко е важно лечението. Всъщност диабета може ли да бъде излекуван напълно? И най-вече поддръжката на здравословния начин на живот. Диабет тип 1, автоимунния, е доста по-различен от диабет тип 2. Много просто така може да се каже, диабет тип 1 по правило, пациентите, те са по-млади естествено, те са слаби. Докато диабет тип 2 категорично са дебели. С кореми, специално в корема. Тази област, ние казваме абдоминално затлъстяване, специално тази масна тъкан в областта на корема, тя е бяла масна тъкан и е невероятно метаболитно активна. Тоест, това е орган, който е с много функции, включително пускане в ход на нискостепенни възпалителни процеси, последва ускорено остаряване или атеросклероза и хората знаят инфаркт, инсулт най-честото. Особено при по-младите и като го изследваме отзад са високи инсулинови нива и с захари. Така че тук в тази връзка през последните години се обръща, говорим за 5-6 и малко по-назад години, се обръща особено внимание на червата. Оказва се, че регулацията на апетита и то една от основните регулации на апетита е произхождат тънките черва. Там се синтезира един хормон от L-клетките на тънките черва, глюкагон-лайк пептид или съкратено GLP-1. Подпомогнат от бактериите. Те са подобни бактерии. Това е нещо важно, свързано с диабетно състояние. Изключително. Нямаме никакво време. Разбрах. Кажете ни накратко, за пробиотиците, обикновено лактобацили. Лактобацили, съвсем така наскоро имаше на времето синтезирани лактобацили по космическата програма и то българска пролакт. Ето ги тези серии, дето са. Те са подготвени за космонавтите. И космонавтите и могат да се използват от хора, които имат диабет. Да. Имат такава диагноза. И чревна дисбиоза най-вече. Значи, лактобацилите се оказват много интересно, но наши защитници, вагинални защитници при жените, оказват се защитници на нашата чревна флора.
на устата и така нататък. И последното при COVID-19, при сина ми, точно такива лактобацили използвах за много бързо възстановяване, защото препарата имаше и лизозим, ензим, който убива точно вирусите. Доктор Мимушов. Пролакт е българска история, българска разработка. Защо? И може да бъде открита съвсем лесно. Може да бъде, много да. Много ви благодаря. За съжаление, 20 минути минаха неусетно. Искаше ми се да обсъдим и други теми, свързани с ендокринната система, но за това следващия път. Ако сте ме харесали. Много ви благодаря, разбира се, за гостуването. Благодаря аз. Благодаря ви. Доктор Румен Мимушов беше мой гост. Останете с нас. Healthy Morning продължава. Сами виждате на колко красиво място съм в момента. Дерматология и коронавирус. Това е темата в следващите минути. Ще обсъдим с лъчезарната Димитрина Стоилова, собственик и основател на Деметра Спа, както и козметик с дългогодишен опит. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че ни приехте при вас в това наистина толкова красиво студио. Ще покажем на зрителите в кадрите по време на интервюто с какво разполагате тук. Започвам обаче с... Няма как. Актуалните теми, противоепидемичните мерки, които предприехте тук. Имаше ли някакви тежки финансови загуби и отлив на клиенти през последните месеци? През последните месеци, както навсякъде, в крайна сметка, живота и за нас се промени на 100%. Замислих се преди интервюто с вас по повод хигиената и съответно дали сме направили нещо по-специфично. В СПА Деметра нашите клиенти знаят, че хигиената винаги е била на много високо ниво. Миналата година, на 8 март, когато в крайна сметка в България за пръв път влезна коронавирус официално, моите момичета сложиха на рецепция дезинфектант и написаха: моля, дезинфекцирайте си рецепта, така или иначе ни помолиха от ХЕИ с наредба това да се случи. Аз се смях с пълно гърло, защото в крайна сметка, откакто работи СПА Деметра, във всеки един козметичен кабинет, във всяко едно студио и в, разбира се, в туалетните имаме дезинфектанти за ръце. И не ни е било нужно да приканваме клиентите да го ползват. Но сега това са нещата и така съответно се съобразяваме с тях. Няма как. А имаше ли клиенти, които се притесняваха да идват при вас? Защото все пак тук повечето процедури, както и в повечето козметични студия, са свързани с близък контакт, с масажи понякога. Точно така. При нас от отстоянието от метър и половина не може да се спазва. Да. Няма как да направим едно качествено почистване на лице или един качествен хубав антистрес масаж от разстояние. Така че при нас тази дистанция с мерките не може да се спазва. Ние седяхме 2 месеца и половина в къщи по време на епидемичните мерки. Съответно не работихме, но в последствие отворихме врати и се опитваме да спазваме всички мерки и съответно да продължаваме да даваме релакс на своите клиенти. Имаше отлив, но пък има и много нови клиенти. Много нови клиенти? Да. Сега всичко, което виждам тук, включително и тези разкошни, как се наричат, кресла, в които сме седнали, е много различно, може би, от това, което всички си представяме, когато кажем козметично студио или спа. Не са ли свикнали хората по-скоро да свързват едно спа-студио с туризъм? Факт. Българин свързва спа-дестинациите само единствено с минералната вода и хотела. Обличаме белият халат и съответно отиваме на басейн. В крайна сметка спа означава сапере перляква, грижа чрез водата. Винаги където имаме не само термалната, изворната, минералната вода, можем да се докоснем до релаксиращите процедури, както и тук при нас. Спа-център, който аз създадох преди 10 години, съответно имаше за цел да достави глътка в града на спа, релакс и то за обикновената домакиня. Луксозните 5-звездни хотели могат да предоставят наистина звезден лукс, но в крайна сметка и една домакиня има нужда да релаксира, да направи хубав антистрес масаж, да отиде на сауна, на парна баня и паралелно с това да си направи маникюра, педикюра или грижата за лицето, както е свикнал в един обикновен козметичен салон. Съчетах 2 в 1. Това ли се случва обикновено? Вашите клиенти търсят всичко в едно? Да. Когато идват при вас, искат да си направят и козметични процедури, и бюти процедури. А сега, по време на пандемията, изместиха ли се те малко от релаксиращите? Може би, защото всички се чувстваме малко по-стресирани.
Имаме много клиенти с антистрес масажи. Все по-често това е в графика ни заложено, защото наистина, колкото и жалко да е облъчването от телевизията, която получаваме, нали, пускайки всеки един канал, говорим за едно и също нещо. На хората, може би цяла една година вече им дойде малко на нагорно и наистина имаме много повече релаксиращи антистрес масажи. Предпочитан за от силния пол е масажа с магнезий. В крайна сметка, всяка една телевизионна реклама ни бие, нали, че трябва ни магнези. Повече магнези. Повече магнези. Има ли процедури, които са насочени към хората, прекарали коронавирус, например, някакъв тип възстановителни такива? Не, възстановителни по-скоро не, по-скоро наистина релаксиращи, детоксикиращи, като сауната, като парната баня, каолечението, водораслите, масажа с мед много последно време се прави, защото в крайна сметка меда е наистина натурален продукт и той дава пълен детокс на организма. Не знам дали знаете, но според Министерството на туризма българите са ходили най-много дори на спа почивки. Има бум на търсене явно на спа услуги, дори по време на пандемията. Факт. Факт. След Министерство на туризма, защото СПА центрове вече сме под шапката на Министерство, ние сме лицензиран като wellness център от Министерство на туризма и факт не успорим, че има бум. При нас също, както казах, имаме много нови клиенти. Отдавам го на това, че голям период от време фитнесите не работиха. А в крайна сметка хора, които ходят на фитнес, те ползват и сауната, и парната баня, която е включена към фитнес картата. Когато фитнесите бяха затворени, тези клиенти дойдоха при нас. Има ли процедури тук, които могат да заместят ходенето на фитнес? Защото освен по време на пандемия, има хора, които и по принцип не обичат чак толкова да посещават фитнес залите, да спортуват. Истината е, че всички качихме много килограми. Много са малко клиентите, които успяха за тази една година да не качат нищо и това е нормално. Затваряйки ни вкъщи, home office, в крайна сметка над 70% статистиката, хората останаха вкъщи да работят пред компютрите и нормално е да сме качили повече килограми. Затова Спа Деметра се погрижи през последната година с 4 нови апарата, които разграждат мазнината, разбиват целулита, борят се с несъвършенствата и стягат без фитнес. Има такъв вариант. За тези от нас, които не са фенове на спорта. И такива като мен, които не обичат и не са влизали никога във фитнес. Добре, а кои са проблемите според ваши наблюдения, които зачестиха при вашите клиенти? Например, заради използването на дезинфектанти, заради това, че носим маски вече почти навсякъде. Първото нещо е страха. Много често при новите клиенти въпроса на рецепция се задава спазвате ли мерките? Да. Нали? Както и аз започнах с това. Да. Няма лошо. Нали? Аз не съм да си представя как някой казва не спазва мерките, но факт на спорим, че това е колкото и риторичен, но в крайна сметка често задавам въпрос при нас на рецепция. Но проблемите, които срещаме, като не говорим в момента за излишните килограми, които качихме всички, е маск акнето. Всички козметици, естетици се бориме с това. Това затваряне на порите, съответно запушване, закачаме се, че маските трябва да се сменят на 2 часа, но много рядко го правим на 2 часа. Да не казвам, че някои изкарват цяла седмица с по една. Аз се възмущавам от най-много не толкова времетраенето на носенето на маската. Виждала съм всевъзможни места, от които се вадат тези маски. Да. Нали? Не можем цяла седмица да изкараме с една маска и тя да е чиста, да ни предпазва, не говорим само за коронавирус. И да си я носим в чантата. Да, например. И да си я носим в чантата, в пликчета и откъде ли не я водят, като я извадиха от кутийка от цигари направо ми дойде. Но има и такива случаи. Истината е, че много се зачести акнето. Ако на времето в годините се борих с анаболното акне, при фитнес инструкторите, при малките тинейджери, които искат да правят релеф и искат сега и веднага да изглеждат като Шварценегер, тогава имахме много проблеми с анаболното акне. Сега, за съжаление, имаме много проблеми с маските и изобщо долната челюстта, назолабиалната гънка. Масово се започнаха да се работят повече анти-ейдж за забавяне процеса старение на кожата, защото пък много от дамите с зряла кожа не желаят да се гримират. Казват си, като слагаме маска, защо да се гримираме? И всъщност бръчките станаха по-осезаеми и по-видими в огледалото.
И започнаха вероятно повече да се гледат в екрана на компютъра, което може би също е психологическия момент, в който пък човек иска да изглежда по-добре, когато вижда повече себе си, така, собствения си образ. Така. Вие казвате за анти-ейдж процедурите. Кога е хубаво да започнат тези процедури? На каква възраст? Забавянето процеса старение на кожата е 28-30. Когато кажеш на едно младо момиче 28 години, че трябва да помисли за бръчките и виждаш един упор в огледалото отсреща или в клиента, нали? Не можеш да разбереш защо трябва на тази връзка. Аз нямам бръчки на 28. Факт на успоримо, за да изглеждаме добре на 40, на 28 трябва да помислим за дълбоката хидратация и чисто превенцията. Докато стигнем до 40, когато отиваме на хиалурон, на ботокс, на кюензим Q10. Затова в спадна метра сме помислили и за колариума. Това е един иновативен апарат, който забавя процеса старение на кожата. Повечето момичета млади ще го свържат с солариума, защото изглежда като солариум, звучи като солариум, но не прави тен. Изрично казвам, че колариум има за цел да само единствено да стимулира синтеза на колаген и еластин. Пием колаген през кожата. По този начин забавяме процеса, както на лицето, така и на тялото. Стягаме както лицето, така и тялото. Винаги в моите интервюта съм казвала, гравитацията не е градация и обратното. Да, земното притегляне се земно притегляне. Това е процедура подходяща за момичета, за жени над 28 години. Всяка възраст е подходяща да влезнеш в колариума. Дори по-млади. Да, няма. При по-младите, например, при тинейджърките, говорим 12-13 годишни, даже в момента имаме и при момчета, които ползват при нас с колариума, застриите. В тинейджърската възраст знаеш как се сменят бързо килограмите и стриите са едно от несъвършенствата, с което се борим още в най-млада възраст. Кои са другите терапии и другите процедури, търсени сред по-младите момичета, дори сред тинейджерите? Дезинкрустиращата терапия е терапия, която аз много дълги години работя. Даже сме коментирали с колеги защо не я предлагат, нали? При положение, че е толкова ефикасна. Дезинкрустацията има за цел да регулира диаметъра на пората. И при по-млади клиентки и от силния пол, разбира се, широките пори са нещо, което е несъвършенство, което те дразни цял един живот. И ако ти не вземеш или мама не те посъветва в една млада възраст, ето сутринта работихме преди интервюто, 14 годишно е момчето, което майката го доведе и казва, носа му е с широки пори, искам да го оправиш, защото в крайна сметка цял живот страдам от това. Споменавате няколко пъти и момчета, и мъже, които посещават салона. Много ли са вече представителите на силния пол, които си позволяват, ходят, искат такива процедури? Силния пол е един голям процент от нашите клиенти. Ние, освен това, в спада метър имаме кабинет, който е специално създаден за господата. Много работиме дезинкрустация за затворене на порите, защото при тях, особено при контрабръсненето, се получават много гнойни пъпчици и дискомфорта го има. Мъжете много харесват масажа с магнези, както го споменах, кислородния масаж. При него много добър вариант при... не само при силния пол, разбира се, и при нас, дамите, за предпочитане, е, че освен, че покачва нивото на магнези в организма, има много добро антистрес и всъщност подобрява качеството на съня. Това е един от най-търсените ни масажи за силния пол. Страхотно. Аз предполагам, че повечето масажи действат и като антистрес. Кои са конкретно най-търсените масажи? Преди малко споменахте доста, които предлагате тук в центъра. Огромно ни разнообразието. Масажите са ни над 75, които предлагаме, като се започне от класически, мине се през 4 ръце, класиката вулканичните камъни, няма спа, което да не предлага топлите горещи камъни, положени върху гръбначния стълб на всеки един клиент, но при нас имаме огромно разнообразие от масаж с хималайска сол, ориент масажа с 12 вида билки, бамбуков, антицелулитен с мед, кафе, шоколад, релаксиращите. Скъпата луксозната ни серия минава през диамант, злато, рубин и сапфир. Наистина едни чудесни подаръци, например за наближаващите празници към 8 март. Какво представляват с тези красиви имена? Диамантения масаж забавя процеса стареене на кожата, освен че е антистрес. Рубина е специално направен за чувствителна кожа, защото много клиенти с чувствителни лица, съответно и тялото им също с чувствителна кожа и съответно дава реакции. Сапфира е влагосъдържащ елемент, най-силният влагосъдържащ елемент в природа и не случайно всички мъжки часовници, скъпи, говориме с сапфирено покритие, точно заради това, че сапфира задържа влагата в дълбочина и златото е дълбока хидратация. Вие сте козметик с дългогодишен опит, още преди откриването на салона.
На колко години е хубаво да се започне редовно посещение на козметик, дори да нямаме проблеми с кожата? За тези 20 години имала съм в годините една единствена клиентка с нормална кожа. Тя беше около 32-3, когато ми се доври и ми стана мой клиент. И само една с нормална кожа? Да, само една с нормална кожа. И съответно тази дама нямаш какво да й предложиш. Толкова и беше порцеланова, бебешката, нереално чиста кожа имаше. Всъщност започнахме на 30, започнахме да забавяме процеса старение на кожа, да правиме превенция. Така че е много относително на колко години трябва да започне. Границата се смъкна много. През тези 20 години, които аз работя, ако преди 20-тина или да говорим 15-тина години, момичетата започваха около бала си да се грижа за своята кожа, т.е. 17, 18, някои и 19, сега тази граница се смъкна много надолу. Отдавам го на некачествената храна, от живота, който водиме, въздуха, който е мръсен, нали, че много се смъкна. А козметиката? Научи ли се българинът, българката, да използва правилната козметика за собствената кожа? Необходимо ли е винаги правилна да означава скъпа козметика? Не, разбира се. Аз не съм привърженик и не робувам на различни марки. Даже наскоро моя клиентка ползваше много скъпа, говорим 200 евро и нагоре крем. В момента ползва за 70 лева и го заменихме и се чувства изключително добре. Даже наскоро си прави спа дей, рождения ден при нас и агитираше една от приятелките си да пробва и тя. Понякога българина обича да робува на марката. Понякога не се е докоснал до професионалната козметика. В годините съм правила много интервюта. Твои колежки са взимали от мен точно за правилната грижа. Кои са продуктите, които да подберем за всеки един сезон, защото в крайна сметка имаме 4 сезона и тогава изисква специфична грижа. Много често се бърка, че това, че на съседката й е добре този крем, дай да го пробвам аз. Еми не, това не е формулата, затова ние с Падеметра винаги правим безплатна диагностика, за да видим както за тялото проблемни зони, натрупване, вид на целулита и да препоръчаме най-добрата рецепта за кръста, така и за лицето, като винаги при лицето имаме и домашната грижа. Освен с консултация с специалисти, каквито сте вие, как собствената ни кожа може да ни подскаже, че козметиката, която ползваме, не е подходящата за нас? О, по много начини козметиката ни показва. Въпрос е дали го разчитаме. Най-голямата грешка, и която правим в последно време всички, много модерната мицеларна вода. Всички използват мицеларна вода. Аз само от собствен опит мога да кажа, че на мен пък не ми влияе добре. Изсъхва ми кожата и аз го усещам, затова не използвам. Ето, виждаш ти как да. Самата казваш, не ми влияе и знам, че не ми и си го спрял. Аз винаги казвам един прост пример. Можем ли с една мицеларна вода да измием косата си? Достатъчно ли? Не. Защо си мислим, че тогава е достатъчно да си почистим лицето с една мицеларна вода? Много са агресивни. Ето ти сама си забелязала, че изсъхва кожата. Винаги за мен е много важно да хидратирам, да дам дълбочина, влага на дълбочина в кожата. По простата причина, че пием вода, за да утолим жаждата на организма. Ами тази кожа също има нужда да утолява жаждата. Затова всеки един сезон има своята специфична грижа и към вашите зрителки, и разбира се, силния пол не го пропускаме него. Моите съвети са 4. Почистване, тонизиране, увлажняване и подхранване. Това са 4-те основни ежедневни стъпки, които ние трябва да правим. Има още много въпроси, които мога да ви задам. Надявам се, че те ще останат за следващата ни среща. Накрая се връщам към името на СПА Деметра. Повиши ли се културата, СПА културата на българина? Как мислите? Ами аз се опитвам, вече 10 години се опитвам да не свързваме само с басейна и ходенето на СПА почивката. И за това в крайна сметка създадох този център в квартал на София. Идеята тук е наистина да дойдеш и да релаксираш на 100%, да забравиш за забързаното ежедневие, да забравиш за децата, за съпруга, за кучето, за новините по телевизията и наистина да релаксираш няколко часа. И затова е едно от най-продаваните ни неща последно време са спадните. Няколко часа по-женски. Страхотно звучи. Много благодаря за това интервю за Code Health TV. Аз благодаря за поканата. И успех. Мерси. Димитрина Стоилова. Аз бях на гости при нея и оставам в това удобно кресло. За сега ви казвам довиждане. Останете с програмата на Code Health TV.